края на миналата седмица проучване за чистотата на морската вода стана повод за напрежение между авторите на изследването, Асоциация Активни потребители, туристическия бранш и държавата в лицето на Здравното министерство и РЗИ. Според изследванията, до 41 пъти над нормата е замърсяването по българските плажове. Туристическият бранш видя опит за уронване престижа на бизнеса, а от Министерството на околната среда и водите пък заявиха, че не са в позиция да крият данни с цел спасяване на туристическия сезон. Да чуем още подробности и влизаме в разговор тук в студиото. Дали искаме да манипулираме някой? Не, не искаме да манипулираме никого. Това са резултатите и те не са плод на един човек е решил и един. Нали? Това беше цяла група, която посещаваше тази плажа и прави това изследване. След това метода, това е много универсален метод. Как се прави изследването точно? Прави се първо, се вземат проби водата, после това е култивационен метод, култивират се. Когато такова замърсяване или има такъв сигнал се получи, той би трябвало да бъде сравняван с данните на съответните регионални агенции. Не е работа на Министерството на околната среда да крие данни, за да популяризира туризма. Не е работа на Министерството на здравеопазването да крие данни, за да популяризира туризма. Затова аз имам доверие в нашите регионални инспекции, имам доверие в здравните инспекции, защото те си вършат работата. Нашата държава има държавна институция РЗИ, която ежедневно прави проверки. До сега не сме забелязали от 2 месеца, 3, да има някакъв противоречив показател. И така, защо бизнеса ще праща на съд активни потребители заради това проучване за чистотата на морето? Какво ги притеснява? Какви са мотивите? Ричард Алибегов е тук при мен, председател на Асоциацията на заведенията. Здравейте, господин Алибегов. Здравейте. Давайте с мотивите. Защо ще подходите към активни потребители през съдебен процес? Целта на този иск и на този съдебен процес не е да се запуши устата на едно или друго НПО или на някой, който иска да изнесе някакви данни. Само казвам, че и Софийския университет също се част учени. Софийския мисля, че се оттеглиха от това изследване точно. Ще питам Софийския след малко и господин Николов. Ги, да. Целта е да се спре разпространяването и тук, за съжаление, трябва да се обърнем и към медиите, на непроверена информация, която засяга толкова много хора. Когато имаш едно такова изследване, си направил едно изследване и искаш да го изнесеш в медиите и ти знаеш, че това изследване ще засегне, да не кажа голяма дума, но около 250 000 работещи, не говорим за почиващите, ти трябва да си абсолютно сигурен в това изследване. Сега, защото има време да поговоря с колегата от активни потребители, реално тук тепърва ще се изяснява държавата в лицето на всички РЗИ, агенция по водите, екоминистерство и така нататък, ли е права с всички тези техни ежедневни изследвания или активни потребители. Това тепърва ще се изяснява най-вероятно по съдебен път между държавата и активни потребители. Ама чакайте малко, бе хора. Здравното министерство започва съвместни проверки с здравното министерство. Ама всички излезоха и си дадоха становищата. Здравно министерство, екоминистерство. Значи, когато изнасяш такава информация, ти трябва да си сигурен какво правиш. От активни потребители обаче казват, че са сигурни методологията, която те са ползвали, защото това е контраргумента на така институциите, свързани с опазването на околната среда и водите. Те казват, че методологията не е спазена, но активни потребители казват, че са спазили методологията. И това е особено за Ешерихия коли. Самото изследване било много просто и може всеки студент да го направи. Повтаряме отново в национален ефир, че всички изследвания на държавата са грешни. Това ли казваме сега? И вие го казвате, и активни потребители. Не, аз нищо не казвам. Аз цитирам всички, двете страни. Значи държавата до момента, което изследвала години наред и е предпазвала туристите, гражданите и всички посетители на Черноморието ни, до момента всичко това е било грешно, смятано е по грешен начин, само тези непроорганизации, активни потребители най-после са сметнали правилно и са решили август месец да хвърлят колко тази бомба. Колко казва това обаче? Еми така излиза, това разбирам сега в момента. От моите думи ли? Еми да, това се разбира от това, което се казва в момента. В никакъв случай не вземам никаква позиция, най-малкото искам да всяваме паника, защото знаете какво се случи в началото на туристическия сезон. Ние, и трябваше да обясняваме. Паниката. Ние медиите обяснявахме, че такова нещо ние няма. Ние всяхме вече паниката. Паниката е готова вече. Сега има държавни институции, на които ние години наред сме вярвали и не виждам причина защо сега трябва да е по-различно. За какво? И пак казвам, когато се изнася такава информация, не може след това двете страни да го решат в съда, както ще се случи. Разбрах тезата ви, кажете ми. Защото какво става с хората до тогава? И ако разбереме ние след 3 месеца, че всъщност държавата е била права,
Какво става? Ако се разбере след 3 месеца, че активни потребители са били прави, какво става? Какво става с канцелирани резервации вече, които има? Ли, има? Да, има, я ми кажете, се. Понеже го подхванахте този въпрос, щях да го оставя за малко по-късно в разговора, но има ли вече резултат от това изследване в негативен план за бизнеса? Имаше още в деня, в който почна по разни сайтчета и сайтове, преди да излезе в национален ефир, имаше вече канцелации на резервации. Септември, началото, най-вероятно ще може да ви кажем точна цифра на измерението на тези две седмици. Прогнозата ви каква е? Нямам идея. Вече не мога да давам никакви прогнози, защото очевидно 2 месеца, кой каквото мъжа и сипа върху нашия туризъм, разбрахме, че българският туризъм е възможно най-лошото нещо, в което може да ви се случи за почивката ви. Насякъде е по-добре другаде да се отиде в всички други страни. Ние родното явно не си го обичаме. Виждате какво се случва нон-стоп и в медиите, и в сайтове. Излизат разни провокации, които пренасочват хората към други курорти. В Гърция, защото си говорихме с нашите колеги ресторантьорския сектор, там е държавна политика, нищо не излиза в медиите. Негативно за туризма. Там каквото се подаде като сигнал към медиите, медиите моментално го подават към институциите и институциите моментално взимат отношение, но не си вадат кирливите ризи, така че да ги гледат всички туроператори и да се чудиме после, що няма кой да дойде в България. Така, хубаво е да не се всява паника по всички тези въпроси. Пак припомням колко трудно започна туристическия сезон от гледна точка на информацията за какво може да дойде до нашата акватория от язовира Нова Каховка в Украина. И това беше до началото на август като цяло. Да, че да. Това нещо няма как да стигне до нас и така нататък. Искам да кажа също, понеже ми така, хайде да не казвам, обвинихте, че не, казвам кое е правдивото изследване и кое не. Аз самата почивах на българското Черноморие и го казвам и за нашите зрители. По-спокойно да гледаме на ситуацията. След малко обаче очаквам господин Николов, за да каже малко повече подробности наистина за методологията, защото тук говорим за бактерии, които общо взето срещали сме и преди по българското Черноморие. Въпрос е, взимат ли се мерки и какви, къде са разминаванията на властите. Ако ги имало и преди, не можем да пренебрегваме, ми е мисълта едно такова проучване. Нищо не трябва да се пренебрегва. Въпрос е кога се изнася тази информация. Колко е проверена дадена информация, която е от обществено значение. Значи, тук не е информация, която е за някаква малка група хора. Това е предмет на следващия ни разговор и отговора го очакваме именно от другата страна, активни потребители. Кажете и вие видяхте, че държавата излезе и го опроверга. Видяхме. Това, да. Видяхме. Сега ще видим и съвместните проверки и ще видим как ще се разреши този сблъсък между активни потребители и институциите. Но кажете ми вие, за какво конкретно бизнеса ще съди активни потребители? Тук не е конкретно, аз пак го казах и в началото. Тук въпросът е да се отправи иск към разпространяването на непроверена и фейк информация. По тази линия. Не е въпросът за активни потребители. Днеска са активни потребители, утре ще излезе някой друг. Трябва да се правят изследвания, както казвате. Не е хубаво да се прикривате, но преди да излезе нещо от такова значение и то в разгара на и без това уморения сезон, който започна, както казахте вие, много зле и с опровержение от страна на правителството, трябва да е проверена тази информация и здравните власти заедно да излезат. Ние имаме здравни власти в България. Не може НПО организации да диктуват режима на здравоопазване и режима на изследвания на водата. Има си здравни власти, няма има много институции. Да има такива институции, аз бих да ви кажа, в да има демократична и такива, държава но да не правят може своите проучвания. Така е, но когато държавата излезе и каже това, което казвате вие, не е вярно, ето ги нашите цифри, това трябва да спре дискусията. Така, доколкото разбирам, юристите ви обмислят в момента начина по който да се предприемат съдебни действия срещу конкретно, говорим вече за активни потребители. За пари ще става ли въпрос? Тук въобще не става дума за пари. Тук става дума за пари. Тук става дума за това да не позволяваме да се случват подобни неща за напред. Да знаят НПО организациите и други, които ще предприемат такива действия, че този път вече бизнеса ще си търси и правата. Господин Богомил Николов вече е тук в студиото и сега след секунди ще го приветствам тук на вашето място. Въпрос към него един и кратък. Имате ли? Позиционирайте го, за да го разнищим с него сега, като седнем заедно. Това, което си казахме преди срещата, преди ефира, всъщност беше, че когато има такива изследвания, е хубаво те да бъдат и се изнасят в публичното пространство, хубаво те да бъдат много, много, много точно проверени, съгласувани с държавата и да се излезе с една обща позиция. Проверени
Или са гласувани, защото проверени, да гласуваш нещо, което проверени, ако приемем, че е истина, има проблем да се гласуваш с държавата, не знам дали проверени, е. Проверени, които трябва да са абсолютно истина, след това да се вземат предвид и на държавата изследванията и тогава да се мисли как излиза това в медиите. Тоест, как да си го представим? Активни потребители има това проучване, равносметката е за замърсяване, отива до екоинспекция, Здравно министерство, Министерство на околна среда и водите и казва, ей хора, тук имаме завишение според нашето проучване, направете вие проверка втора и тогава да се оповестят резултатите. Или... Втора, трета, четвърта, когато става дума за такова обществено значение. Добре, благодаря ви, господин Ливанов. Защото тук става дума за над 200 000 работещи в момента. Благодаря ви, изпращам ви от студиото и веднага наживо. Вашето място ще бъде заето от господин Николов. Здравейте, господин Николов. Добре. Заповядайте. Какво се случи с вашето изследване? Смятате ли, че резултатите бяха опровъргани? И въпросът, който ви зададе господин Алибегов. Трябва да се провери едно такова проучване, още един, два, три пъти да се съгласува с държавата. Какъв е вашия отговор? Вижте, значи, когато ние сме разгласили тези данни от изследването на Софийския университет, ние сме си поели отговорността за достоверността на тези данни. Това, че възниква спор между нас и РЗИ, което е нормално, нали, РЗИ се чувства засегната в случая, и е нормално да се почувства така. Съответно, ресорното министерство застава на нейна страна. Оттам, нали, започва лавинообразно някаква надпревара на интерпретациите и генерализации и такива неща. Аз чух страшно много неща, които ни вкарват в устите, които никога не сме казвали, че ние казваме в два плажа констатирахме много високо равнище на замърсяване. Даже мисля, че с удебелени букви бяхме написали затворете временно тези плажове, докато нали, се изчисти замърсяването. Рези и казва, не, всичко е прекрасно, всичко е точно. Те взели това ли е се спора. Проби в същия значи, период ние, от време? Значи тези имат всяка седмица. На сайта може да се види графика, по който... И всичко е точно. Ами, направени впечатление, миналия понеделник, че са взели проби за един ден от 26 плажа. 26 плажа за един ден. Какво искате да кажете? Искам да кажа, че е невъзможно, бе искам възможно, да кажа, че екипа какво? На Софийския университет успя да вземе 5 проби за един ден. Или просто физически да обходите... Казвате, е невъзможно да вземеш 26 плажа? Не, невъзможно е, но трябва да имате сигурно 4 екипа поне. Или 5, които да ходят да пробовземат. Може да имат. Нямам представа, не съм запозната, но би следвало да е логично. Може възможно да е, да но, имат хора. Но има основания, нали, да си мислите, че начина на работа не е толкова оптимален. 4 екипа? Какво означава това? Колко човека има в един екип? Еми 26 проби, 26 плажа. Представете си как могат да се обходят за един ден. Нали? Колко екипа трябва да отидат да ги обходят това? Значи всеки да има автомобил. Да, обяснете. Всеки да има автомобил, всеки да има там съответните съдове, съоръжения. След това ударно да влязат 26 проби в акредитираната лаборатория, защото това е другата тема на спор, нали, безкрайен, който от години се води. Трябва да ви кажа, че университетските лаборатории навсякъде по света са еталон за работа и за качество и те никога не се акредитират, просто защото няма такава необходимост. Акредитациите са скъпо нещо и те са по-скоро потвърждение за това, когато една лаборатория просто се създава е така от нищото, нали, дали тя има необходимите ресурси, там няма да влизам в детайли. Но университетските лаборатории са еталон за качество и това трябва да се знае от хората. Я ми кажете, оттеглиха ли се учените от Софийския университет от това изследване, защото го каза господин Алибегов в началото на нашия разговор? Не, разбира се. Сега аз не знам откъде черпат такава информация, но общо взето аз последните дни чувам всевъзможни догадки. Тоест учените от Софийския университет стоят зад това изследване разбира се. Резултатите като достоверност. По-скоро ние стоим зад изследването на учените от Софийския университет. Ние ходихме наш представител с тях на пробовземане и поехме ангажимента да разгласим данните, които те са произвели. В активни потребители ние нямаме лаборатория, ние не сме лаборатория. Ние сме застъпници на правата на потребителите и в случая на здравето на гражданите. Нас това ни интересува. Говорихте ли с министъра на околната среда и водите Юлиан Попов след не, като не сме, разгласихте говорихме, данните?
Не сме. Имаме в момента контакт с Министерството на здравеопазването, с доктор Кунчев вчера. Разбрахме се, че в понеделник ще отидем да направим съвместна проверка. Нали, предполагам, че до края на другата седмица много неща ще се изяснат. Но не мога да разбера, нали, аз самия също бях две седмици на нашето море. Не мога да разбера защо, каква е тая склонност и желание всичко да се генерализира, нали, да се обобщава и да се приписва, нали, несъществуващи факти. Защото почти навсякъде гледам, че се обобщава. Казва, нашето море е мръсно. Не бе, хора, има проблемни места, дайте да ги видим. И институциите, защото ми направи впечатление как Министерството на околната среда и водите постоянно повтаряше ни, това не е наш проблем, това е здравен проблем, Министерството на здравето. Не, вие трябва заедно с общините, защото без координация на действията... Трябва заедно и околната среда и водите като Министерство и Министерство иначе... на здравеопазването по този въпрос трябва да се заемат с съвместни действия и проблемите, които възникват в тези райони. Понеже ми казахте, че по-скоро вие стоите зад учените от Софийския университет, тъй като вие сте имали по представител от целия екип, това, нали, не означава, че вие пък се отдръпвате не, и бягате от отговорност? Не, в такъв случай. Ние стоим и защитаваме тези данни. Значи ние вярваме, че те са абсолютно коректни. Освен това искам да кажа още нещо. Не се ли замислихте обаче нещо? Извинявайте, че ви прекъсвам, ще ви позволя да довършите. Не се ли замислихте обаче, че разгласявайки тези данни, в което аз не ви виня по никакъв начин, не съм съдник и не давам аз присъдите, но понеже слушам какво се коментира, че на фона на паниката, която беше настанала в България в началото на туристическия сезон покрай язовирната стена на Нова Каховка, язовира в Украина, и количеството замърсяване, което се разпространи там, знаете каква психоза настана в България? Ние самите медиите обяснявахме как това нещо няма как по обективни причини да стигне до нас. Експерти го говориха. Не си ли помислихте, че може би с това изследване ще се наистина все вид паника сред хората? Не го считайте, пак казвам, за обвинение. Не съм... Напротив, съдия. Напротив, даже ние много ясно обяснихме, че няма самото общо начало, че това няма нищо общо и няма как да дойде Ешерихия коли от Одеса. Просто защото морската вода е солена и тя има много кратък живот. Дайте пак да го повторим това обаче. Това е ключово. Разберете, Ешерихия коли, когато вие установите в морска вода, така, това значи, че тя е отскоро там, защото тя живее много кратко време, сута я убива. Разбирате ли? И няма как замърсяването да не е локално, да не е местно. Отново да го кажем. Локално замърсяване в никакъв случай няма общо с Украина. И не може да се генерализира. България има и много чисти плажове, нали? Показва го и нашето изследване. Както между другото, всяко едно наше изследване, то винаги, знаете, показва. Много качествени стоки, некачествени стоки. Качествени услуги, некачествени живот. Откъде идва проблема тук? Пречиствателни станции, обекти, които... Сега, има... Които няма добра канализация. Има два вида пречиствателни станции. Едните са общинските, големите, така, където влизат водата от колекторите. Това вече е в полето на Министерството на околната среда и водите. Обаче има и частни пречиствателни станции. Някои обекти имат локални, собствени. Нали? Някои обекти имат септични ями, които се извозват с камиончета, които не е ясно къде се изхвърлят. Други имат собствени пречиствателни станции. Сега, може всяка една такава пречиствателна станция да работи перфектно, може и да не работи. Не знам, има ли механизъм, по който държавата проверява след такт 16, защото идва, знаете, един обект се въвежда в експлоатация, идва Държавната комисия, по проект вие трябва да имате пречиствателна станция, ето я, тук е, работи ли, работи, довиждане. Оттам нататък какво се случва с тази пречиствателна станция, никой не знае. На съвестта на собственика е оставено това нещо, разбирате ли? Тя може да работи, може и да не работи. Ние не знаем. Така че има много възможности, нали, замърсена вода да стигне до морето. Ролята на държавата е да върви по пътя на риска и да проверява най-рисковете и общо взето да създава респект и сигурност да не стига водата до там, а не да спорим дали РЗИ мери или не. Ще и отправим, също да. Искам да кажа, нали, защото е много важно. Нали, те ни казват, вие нямате право да говорите, нямате право да разгласявате, не сте акредитирани, някакви такива неща. Добре,
Аз мога ли да кажа, че като бях 2 седмици на морето, видях страшно много дупки, видях страшно много прах, което не ми харесва. Трябва ли да имам акредитация, трябва ли да имам позволение, за да, или някакви специални очила, за да кажа, ми, да, там имаше много дупки. Стигнахте точно за този въпрос. Ли, това ще доведе ли до отказ от резервации, някой, като каже, че сега, има... дупките и изследването на водата са доста различни по методология. Въпросът е принципно в една демокрация. Може ли да говориш или трябва да мълчиш? За това казах, че такива организации е хубаво да съществуват и да правят своите паралелни проверки. Ние не сме Русия, където вкарват за споменаването на думичката война, вкарват затвора. Нали? Това не е Русия. Тук така подкрепям тази теза, че такива организации като вас трябва да има. По-хубаво би било обаче, ми се струва, да има съвместна работа между държавата и такива организации като вашата, особено когато дават такива данни. Категорично да. И ние от години се молим на агенцията по храните. Дайте да отидем в детските градини, да вземем оттам сирене, да изследваме. И няма. Моля ви само за методологията, по която сте изследвали. Знаете, Рези, контраргумент е, че не признава методологията и резултатите от проучването. Тоест, някъде там по методологията, според тях, не сте извършили правилно проучването. Отговорете методологията на това най-лесно ще се изясни, нали? Няма аз да споря по методологията, да си говорят с учените. Самите, вероятно, служители на Рези са завършили Софийския университет. Правили са опити в тази лаборатория, така че те професионално ще си го решат този въпрос. Притеснявате ли се от съдебни дела? Ето, бизнесът ще ви съди, юристите им мислят различните бизнес организации как да подходят в съдебен процес към вас. Всеки има право да завежда каквито иска дела, включително и ние, защото аз тази сутрин не беше доста така спокойно, но вчера чух много сериозни обвинения, които може да ми дадат на повод на мен аз пък да заведа дела. За какви обвинения говорите? Че ние сме за затвор. Сега това е доста от тежки. От кого чухте такива обвинения? От предишния ви събеседник. От господин Алибегов? Да, нали, в друго предаване. И обмисляте друг... насрещен искам него съдебен да заведете, така ли? Ами, много е възможно. Не мога да ви кажа за към момента, какво? Но... Набеждаване? За какво? Представяте ли се го вече в какъв... Ми добре, аз ако ви кажа, че вие сте за затвор, какво ще направите? За клевета или за какво? Уронване на престижа? Това ще се изясни. Тази посока. Решили ли сте го или просто го обмисляте? Не, казвам, че се създават такива възможности. Създава се значи, такава възможност. Разговора трябва да се води малко по-цивилизовано, нали? Да се придържа към фактите, а не да се раздават квалификации и обиди. Благодаря ви, господин Николов. Аз очаквам да чуем още от институциите. Очаквам наистина този момент. Очакваме и понеделник, казахте, когато ще започнат съвместните ви проверки с Здравното министерство. Нали така? Да, да. Добре, резултатите колко бързо ще ги видим? Не мога да ви кажа, предполагам в рамките на същата седмица, на следващата седмица ще излязат. Ако не се потвърдят с вашето проучване тези резултати? Нека да видим. Сега не мога да гадая. Да видим. Добре. Благодаря ви, господин Николов. Богомил Николов от Активни потребители в студиото на Твоя ден. Продължаваме с една реклама и се връщаме обратно тук в студиото, защото България и Румъния излизат с обща стратегия за Шенген, за шансовете за присъединяването на страната ни. Ще си говорим заедно с евродепутатът Андрей Новаков.